Програма на Политическа партия ГЕРБ за европейско развитие на България. 1 юни 2009 година. Икономическа и финансова политика. Приоритет. Подкрепа за малките и средни предприятия. Над 30 000 малки и средни фирми са фалирали през 2012 година. Увеличаване доходите и стандарта на живот на българските граждани и приближаването им до средноевропейските стандарти. Без изненади. Пак сме последни по доходи в Европейския съюз. Ефективна и екологична енергетика. Подкрепа на проекта за АЕЦ Белене като частен проект. 28 март 2012 година. ГЕРБ се отказа от АЕЦ Белене. Активна политика по развитие на човешките ресурси. Повишаване търсенето на труд, чрез насърчаване създаването на повече и по-качествени работни места. 294 000 работни места са закрити за година. Скандални разкрития. Служители на МВР прилагат сила и се снимат за спомен при арест. Спецслужителите на МВР и Софийската градска прокуратура влизат в тази кантора, за да задържат Тенчо Попов. След като изблъскват заедно с входната врата жена от офиса, маскираните разбиват и главата на Попов. Не е констатирано насилие при задържането. Това, което е укоримо. Укоримо било това, че двама от антимафиотите си правят снимки за спомен и показват жестове. Семейство се оплака от полицейско насилие при операция, при която са заловени 5 кутии цигари без бандерол. Мъжът го си сипат футбол. Отварят вратата, от вратата го стоварват на земята и му слагат белезници и почват да го бият. И качулката ми вика "Трай ма". Хиляди стоици с ръката по главата или как те бият. Човека глас бил арестуван по грешка при операция на досегаемите. Полицаи третирали с електрошок младеж за подозрян за графити. 23-годишен младеж твърди, че е бит от 4 униформени по време на разпит. Първо започна да ме удря с шамари в областта на ушите. Взе палката, накара ме да си опъна ръцете така напред и с много голяма сила ме удряше по ръцете десетки удари. Условни присъди за полицаи прибили младеж при разпит. Полицията пак напу с оръжие на грешен адрес. Пребиха 20-годишно момиче в Кърджали по погрешка. В стаята, като влезнах цялата в кръв лицето и спукали са главата. Жертва на полицейски произвол. Миеха ме като прасе да заличат следите. За съжаление, полицейското в мене никога няма да си отиде. Куче, за радост от Червен кръст, успя да намери трупа, за което съм казал на Човек Цветанов, от неговата заплата и 3-4 пържолки телешки да прати на кучето, освен да награди водача. Само си ги брои Станишев, че дигнал пенсия. А ние ги плащахме 4 години. И казва, ГЕРБ изядоха фискалния резерв. Не, изядоха ги българските пенсионери. Изядоха ги българските пенсионери. Валери е бил премиер 4 години. Не го е срам. Много умен, много глупост. Много добро. Моите са страхотни, ама са точно като българите. Здраво трябва да се държат. Премиерът. Много хора направихме богати, мързелуват и вземат лихви. Хората искат да се снимат, както виждаш. Ама сигурно хората искат и да им се увеличат и заплатите. Като... Ще се махнете ли? Борисов. Не говорете и не ме дразнете. Ще ви извадя от кризата. Граждани на Добрич издигнаха плакати срещу проучването и добива на шистов газ в Добруджа. Изрично ви предупредих, че нищо няма да се случи, ако не ме дразнят. Единственият начин това, за което трябва да се случи, е да продължавате с плакатите. Така че продължавайте така. Мога да го подпишеме на инат накрая. Много ми е странна тази пресконференция. C'est très étrange, cette conférence de presse. Can we ask a question in English?
Само на френски говоря. Welcome.